Преговорите за решаване на кризата в Източна Европа продължават и днес. И Украйна, и Русия констатират приближаване на позициите си на преговорите, които да сложат край на военната операция. Същевременно Киев настоява, че за постигане на по-голям напредък е нужна лична среща между президентите Владимир Путин и Володимир Зеленски. Според Игор Жовква, заместник-началник на президентската канцелария, разговорите между руските и украинските представители са станали по-конструктивни. Той смята, че Русия е сменила тона и е спряла да отправя искания към Украйна да се предаде. Допълнително президентът Зеленски заяви, че преговорните позиции на двете страни са, цитирам, реалистични. Руският външен министър Сергей Лавров също констатира, че е възможно постигане на компромис на преговорите. Има определени надежди за постигането на компромис. Такава оценка дават някои представители на украинската страна, включително сътрудници на офиса на президента Зеленски и самият президент Зеленски. Според водача на руската делегация на преговорите Владимир Медински, Украйна е предложила да стане неутрална държава по австрийски или шведски модел, но със собствена армия. Съветникът на Кремъл припомни, че основният въпрос за Москва е статутът на Крим и Донбас, както и денацификацията и спазването на правата на рускоязичното население. Междувременно Турция, която има добри отношения и с Украйна, и с Русия, се опитва да влезе в ролята на посредник за решаване на кризата. Нейният външен министър Мевлют Чавушоглу е днес на посещение в Москва, а утре в Киев.